момента, в който е ударено, разбираш ли, може да си го... Не съм ползвал клапа, не знам. Ще виж, настъпава. Само си плескам. Ами... Let's go. Добре. Окей, в змейски футбол вие сте треньорите на двата отбора, т.е. ходовете ви се развиват последния начин. Ти през твоя ход можеш да местиш целият си отбор, да играеш целият си отбор и когато или нямаш повече ходове или просто прецениш, казваш, че е края на ходът и тогава е ход на Алекс. Сега, какво можеш да правиш? Общо взето играта има две нива – футбол и магия. Футбола, футболистите ти могат първо да се движат. Всеки от футболистите има по две движения за твоя ход. Тоест, примерно, можеш да решиш, че Ерди го местиш два пъти. Тук Йоана я местиш два пъти. На тук не е нужно да са последователни. Може, примерно, веднъж да преместиш Рая, после веднъж да преместиш Йоана и после пак да преместиш Рая. Просто имат по две движения. Когато им свършат движенията, не могат да се движат повече. Но редът, по който се движат, ти го избираш. Второто нещо, което може и по диагонал навсякъде. Може. Едно, две. Не могат да стъпват върху други полове, не могат да стъпват в този случай върху тези полове доломени, които също блокират полето. А това през цялата игра ли седи това? През цялата игра. В момента сме го изтеглили за тази игра. Принципно има 10 карти с уриси, които променят футболния терен и имат различни ефекти. Ако имат знака, че блокират, това означава, че не можеш да стъпваш върху него, върху други стъпваш и ги активираш. Така, нали, второто нещо, което можеш да правиш, obviously, е да подаваш. Подава се под права или диагонална линия, просто топката не трябва да се криви. Тоест, в момента Кало може да подаде на Рая, но Рая не може да подаде на Йоана. Първо Йоана трябва да се премести, за да е под права линия на Рая. Или да се премести, за да е по диагонал. Просто топката е под права линия ходи. Можеш да подаваш колкото пъти си искаш. Тоест, в този ход можеш да направиш 5 пъти, така, ако решиш. Подаването, нали, топката не може да минава през други играчи или противникови. Примерно тук не може да премине през Долмена, тук не може да премине през Караконджола, защото той е блокиран. Така. Това е Караколю, нали? Това е Караколю. Любимия на всички. И последното нещо, което можеш да правиш, е да се... То не е последното, едно от нещата е да прихващаш топката. Тоест, играчите, полетата около тях, където сочат двете червени стрелкички, са им зони на прихващане. Това означава, че ако мине топката през тази зона, трябва да хвърляте зар, за да видите дали е прехванат. Как се случва това? Примерно, Рая е тук, ти искаш да й подадеш с Кало. Обаче, подавайки, топката минава през зоната за прихващане на Караколю. В този случай хвърляте зар и двамата. И я видиме. Аз хвърлям 5. Който хвърли по-голямо. Който хвърли по-голямо. Значи ти печелиш. В печелиш. този случай Караколю успява да прехване топката. Тя става негова. Ако ти беше победил, тя ще да отиде в Рая. Следващото нещо, което можеш да направиш, е да се бориш за топката. Т.е. да се мешаш. Трябва да си челно с някой. Да, точно така. В този случай Караколю е взел топката, обаче ако все още е твой ход, защото ти си подава и да кажем, че Кало има все още ход, ти можеш да го преместиш пред Караколю и да кажеш, борим се за топката. И тук са тези карти. Хванете картите. Да. И всеки си избира карта. Хванете картите и си избирате посока. Когато сте готови, сложете посоката с лицето надолу и едновременно ги разкривате. Добре. Давайте. Избирай си. Трябва да избереш посоката, тук е на късмет, честно казано. И може и малко психика. А като избереш посока, какво става? Сега ще избери на случайно. Добре, избери някоя посока. 3, 2, 1. Така, в този случай Кало отива направо, Караколю отива на ляво на Алекс, т.е. се разминават. Тоест, Кало не успя да вземе топката на Караколю, Караколю го финтира. Понеже Кало се опитва да вземе топката, ако ти беше дал средната карта и те се разминат, се сблъскат всъщност, тогава Кало взема топката. Да. Има още едно важно нещо за мешането. Когато една от посоките е блокирана, примерно да кажем, че се мешате тук, имате долмено страни, това може да се случи от друг футболист, може да се случи от края на терена. Тази посока е елиминирана, не може да се мешате. То не е ли по диагонал, в смисъл, това е наляво сега? Да, но правилата са, че не можеш да ходиш на тук. Добре, да мога само напред или натам. Да, т.е. отпада ви една от опциите. И е 50 на 50. Ако сложиш още един
човек, примерно ако имаш още един тук, де-факто посоката е само една. Тоест това може да го използваш като стратегия 100% да биеш мешането, т.е. ако си го заклещил. Да просто ги И от- слагаш и всичките от в двете редица. страни. Ако ги сложиш всичките в редица, Ако ги сложиш трима в редица, 100% ще биеш мешането, ако ти го инициираш. да. Но си използвал трима от твоите тук, той ако подаде оттам си довиждане. да. Да. Идеята е да прихванеш полето Да, с да. зоните за прихващане, че ще му е много лесно да стигне до твоята врата и да бие. Мгм. Това беше мешането. Неговите как са разположени, бе? Той има ли формация как седат? Е така ли? Отначало вие си ги слагате където искате, след като започнете да играете, ще ви кажа. И това е подаване, движение, мешане и последното е шут. Да кажем, че си успял да подадеш на Кало, който е тук и искаш с него да биеш към вратата. Сега Да. хванете пак картите за двубой. Аха. И този път картите за двубой показват посоката на твоя шут, Да. а твоите показват посоката на скок на вратаря. Давайте долу. пак, изберете както прецените и ще ви обясня после какви са Добре, избрах. възможностите. 1, Yes. 2, 3. Супер. Алекс избра вратаря да остане по средата, не мърда, Аз избрах а ти наляво. избра да биеш на ляво. Нека Добре. ме вкара. Да, Тоест, аз той карам гол. бие наляво, топката влиза във вратата, без да бъде оспорвана, има гол. 1-0 за Крис. Но Аха. има други варианти. Да кажем, че Алекс беше избрал да скочи на негово дясно. В такъв случай топката щеше да влезе в зоната на прихващане на вратаря и щеше да трябва да хвърляте зар. Аха, демек ако бях избрал и в центъра, пак щеше да... Ако ти беше избрал в центъра, а той беше останал в центъра, директно щеше да подадеш. Не, на ако той е вратаря. избрал да отиде ето тук, аз съм избрал да стена в центъра, пак трябва да фърляме зар. Така е, да, защото това са му зоните за прихващане. Иначе само тук щеше да е гол. Да. Точно така, да. Има и вариант, в който той оставя по средата, ти биеш по средата, И си я просто я сваща. блокира. Да. Хваща я. Сега, когато това е една от позициите, от която имаш три възможни изстрела. Мгм. Примерно да кажем, че си тук, тогава възможните ти изстрела са Само напред само и напред на и надясно. диагонал. Точно така. И това той го знае, разбира се, и може да прецени как да реагира. Да. Финално за шутовете, вратаря има митично умение, зверски или геройски плонж. Геройски плонж. Чудовищен плонж. Чудовищен плонж, извинявай. Тоест, ако в тази ситуация Алекс прецени да ти даде едно мана, за да си активира Да, мога да го мърда с геройския две. плонж, може да реши да го мърда с две. Тоест ти разкриваш, че си бил на тука и ако Алекс е избрал правилната посока, Директно той я може да спасява. каже, че всъщност се мести с две и директно спасява, не хвърля Да. за в този случай. Мгм, мгм. Това беше абсолютно всичко. Това са футболните действия. Тоест ходът ти минава, като ти се опитваш да преминеш през другия отбор, за да биеш. Тоест опитваш се да отидеш напред, да им подадеш и да се откриеш за шут. Да. Това е как се играе в футбола. Сега магията има карти Орисии, има и митични умения на героите. Картата Орисия в началото на играта се разкрива една, ние сме разкрили до умени и слагаме всеки... след всеки хоп. гол. След всеки гол. Извинявай. Се разкрива още една карта Орисия и слагаме още неща по терена. Да ни Те пречат още. дават всякакви неща, дават бъфове, т.е. може да ти помогнат, Аха. могат да те предвижат, може да те блокират или да те стъннат, всякакви такива Да. неща има. И другото нещо е митичните умения на героите. Тоест всеки герой има по едно умение, което вие стига да имате мана, може да решите да го активирате в вашия Дай ход. си ми маната. Може да активирате всяко умение поведнъж на ход, но нямате ограничение колко умения, Да. стига да имате мана. Тоест максималното е 4 мана, което означава, че може да направиш 4 магии Да, в този но ход. не едни и същи. Добре, Добре, сега дай да почваме да играем тогава. е една игра. Как започва играта? Взимате си тия футболисти и един по един ги разпределяте, където прецените, като един от вас започва. Нали, хвърляте зар, за да видим кой ще е първи. И този, който започва, трябва първият му футболист да е стопката в център. Просто. Добре, рефърле. 4. 4. Супер. 3. Аре, бе. Почна с 6. 4. Добре. 6-7. Така, слагам Као тук. Добре. Алекс, ти си. Сега ти си слагаш футболист някъде. И сега съм първи, така ли? И сега аз мога да ги мърдам и двамата с по 2. Тоест всички са с по 2. Всеки с по 2.
Окей. Така, тук де факто не мога да подам през това. Ако Ако ще няма дадеш. на кого. Да, но ако имаше, не мога. Не може. Защото това пречи. Не, той е блокирал това, Можеш диагонал през Аха, тях, обаче аха. тук влиза на Каракол. прихващането на Каракол Да. и Шифалезар. Супер, Колю. Много готино, Колю. Добре. Правиме. Какво да направим? Че сега трябва да видя каква е горе-долу гейм механиката тук. Добре, ми ще направим, да кажем 1-2. И ще направим 1. Сега то си подава стоя. И след това го връщам на това, защото няма лойка това. И сега ако дойда тук, той ще ме прихване, така ли ще Да, се ще мешам? те Да. зарване. Мяре, бе, лами, бе. Добре. Давай. Добре. В който хвърли по-голямото? Така ли? Да. Добре. 5. Да. Добре, и сега аз... Сега ти ме мешаш. Аз. Да. Той си Да. запазва си Да, топката. Аз си запазвам топката тук, обаче пък мога да тръгна някъде на атака. Добре, да кажем, ще мръдне тук едно. И това едно. И да кажем, че това ми е. Сега аз не мога да шутирам на никъде. Направо да шо. Да, направо е, ти си там. Добре. И сега какво? Приключвам си хода. Приключваш си. Примерно. Принципно против, нали, за да ви вкарам по-бързо. Мгм. В тази ситуация нямаше много логика да оставиш топката в као, защото той сега най-вероятно ще я вземе. Той ще заклещи и ще Ама- измеше. И ти Аха. можеш да си подадеш назад, да си приключиш хода, докато топката е далече. Да, и да, т.е. да го накараш. Не, бе, аз забравих, той че да мога мисли колкото и си да искам и така да... нататък. Добре, аз ще преместя 1, 2. Това можеше и с едното да Може и с едно да го направим. Да, това може и по диагонал. Да. Еми, добре, Добре. сега ще го мешам за Мешаш го. Директно му взимаш. Ти тук. директно ми я взимаш. Разменя ги в средата. Добре. Така. И сега? Добре. Трябва да запомниш кои си мърдал с поколко, защото сега... Да. Сагара с едно и И- Алеон с едно. Да. Сега... ако сега съм го мръднал това с едно, Можеш може с само още с още едно. едно. Да, с по Да, две да. могат. Добре, и ще преместа... Раколю. Добре, окей. Това ми е ход. Де факто не мога да го мешаш сега. Не мога да направиш друго. Не. Виждаш ли магията? Да, аз мога да отида... Йоанна, какво правиш? Буквално идваме тука. Давам си едно... Такова ти давам. Само, че Нали са 3 пред мене. има и предвид обаче, че и де факто ще го направиш. Взимаш му топката, ама ще влезе в на Караколю прихващането. Ще хвърляме, бе. хвърлят. Ще хвърляме. Айде, добре, взимам ти топката с едно мана. След това аз. А вратаря, моля го местя над моя ход. Можеш. Добре. Можеш, ама Ма принципно... няма смисъл. Не, Като цяло. теоретично има някакъв смисъл. Примерно, ако ти е супер блокирана тази страна, да го сложиш тук, но е рисково, защото ако е далече от скока си, това означава, че тук До- много ще ти вкарват. Добре. Този ще го мръдна така, само че ти ми го прихвана, така че сега трябва да фърляме дали ще ми вземеш топката. Айде. Yes. Добре. Съм я взе. Супер. Не се Не, мести. бе, не се мести. Добре. Тя си седи в тебе и сега то местил ли си го? Не, то не съм. Еми, значи Обаче, мога. все още е твой ход обаче. Да. И сега да ми я вземеш пак. Можеш да се мешаш теоретично с него. Значи сега тук трябва да гледаме, картите трябва да дадем. Що? Защото той те меша. В момента той са ме серди. Да, и тук де факто сега имам две опции, защото Йоанна ме е блокирала. Той също има две опции. Мгм. Тоест, де факто това е добре за тебе, че Йоанна го е Да. блокирала. Добре. Аре, 3, 2, 1. Какво става? Не бе, Зея. И Не. двете са център. Той ти я взимаш. Да, взимам я, супер, ево. Само, че се разменят. Ти отиваш напред, той Добре. отива напред. Добре, чай сега с кой съм местил вече, аз не мога да... И Кало веднъж, Йоанна два пъти. Ерди два пъти. Добре, ако подаме тук през стоя. Ще има прихващане.
Да, защото е до него топката. Как ще Но подадеш на Ти Кало? можеш... Окей, чакай сега. Кало ти има един ход, ако му подадеш на него тук. Правиш цак, цак. Аха. И дори откриваш шут в момента, защото не се пази вратата от защитници. Аха, добре, цак, цак, цак. И би. И сега ще бия. What? Окей. 3-2-1. Позна посока. Познах. Ще хвърляте зеро. Демек си натам. Топката отива тук. Топката е тук, Прихващаме. ама ти си я прихванал и сега трябва да хвърля заедно. Давай да хвърляш, не се притесняй. 5. Стига, бе. 3. Да. Гол! Добре. Играеш ли? Чекай, да мога да видя вратаря къде ме. Ето. 3, 2, Две, 1.